хич не мечтае. Понеже днес се навършват 50 години от изпращането на човек в космоса, аз мечтая да развием малко българската космическа програма. Настига сме пращали в космоса само имам бълда на хапчета. Аз имам списък с 240 души, които с радост бих запратил там. Куче оцеля, човек оцеля. Дай да видим дали ще оцелят и депутати. Точно на това е посветено днешното караоке. Лос Бендитос, вие сте! Земята на кючеците, парите в дюшеците, лъжите и тюфлеците е тук. И в нощите и в дните ни катерят се цените ни и плачем без дори да режем лук. Залъгват ни с циците, монтирани в певиците и всяка вечер турски сериал. Крадат ни политиците, крадат ни от париците и кой ни е фарал ни е. Мечтая да ви пратя с ракета на кучето в космоса отзад, на някоя планета без кюфтета, където ви да сте електорат. Земята на кючеците, парите в дюшеците, лъжите и тюфлеците е тук. И в нощите и в дните ни катерят се цените ни и плачем без дори да режем лук. Залъгват ни с циците, монтирани в певиците и всяка вечер турски сериал. Крадат ни политиците, крадат ни от париците и кой ни е фанал.